Работим? Добре дошли във Варна. Благодаря. Наистина много се радваме, че сме тук и някак си така се събудих и с едно специално така усещане и енергия е Варна и така придава една атмосфера много добра, поне за мен. Кой каквото да говори, нали, варненци, такива били, унаки били, за мен всичко е много хубаво и уникално. И трябва да оценявате и вие самите като варненци, че наистина има много хубава енергия тук във Варна. Каква е мотивацията на ринга и извън ринга? Това ще бъде темата. Ами, хората трябва да бъдат мотивирани, особено младите, да бъдат така, да бъдат много мотивирани, защото трябва да знаят и да са наясно, че всичко зависи от тях. Всичко, абсолютно всичко зависи от тях. Няма нищо невъзможно, няма непостижими неща. Само трябва да си поставят цели, които не просто да са само цели сами по себе си, ами трябва да имат цели, които да работят всеки Божи ден за тях и те ще се сбъднат. Не след дълго ще поженат успехи и ще се сбъднат неусетно. Няма как да не ви питам, до края на годината или следващия ви матч, който къде ще ви видим на ринга, тук ами, зад океана? Може първо брат ми да играе. Ами, и него ще питаме, да. Да, но ще видим, сигурно в щатите ще бъде следващия. Това закъснение с финансите няма да повлияе, предполагам. Кое е закъснение с финансите? Ами, така си появиха, че по-късно са ви превели сумите от там. Не, мога да ви покажа сметките в телефона. Всичко е наред, така? Ще се изненадате колко е наред. А ясно ли с какъв съперник? Водят ли си преговори с някой? Ами говорим и с Тайсън Фюри, преговаряме, той сега преговаря с Джошуа, но преговаря и с нас за матч. Също водиме разговор с Чисора за трети матч. И колко път ще убиете? Ами той отказва все още, защото сега последния път едва изкара 12 рунда, дет се казва. И му беше изключително тежко. Не казвам, че на мен ми беше леко, но на него беше много тежко и беше мина той през сериозни катаклизми, макар че отстрани да не се така видя достатъчно от публиката, но аз го усещам и съм се научил да усещам противника. И може би заради това сега избягва матч. Но той не е единствения боксер, бил съм го колко пъти да го бия, дет се казва. И последния път го бих, но сега така прецениха, дигнаха неговата ръка, аз съм доволен винаги от себе си. И продължаваме напред, ще направим нов матч. Надявам се сега с Тайсън Фюри да стане матч. Това ще бъде доста по-смислено и много по-ефективно. За място преговаряте ли? Още рано. Нека да договориме други детайли. Други детайли. Мястото за мен не е важно. Виждате, че аз ходя в Лондон, в Штатите, в Германия, но не ме притеснява нищо и никога. Измори ли се да поддържаш тая върхова форма? За мен е удоволствие. Как може едно удоволствие? Може ли едно удоволствие да ви уморява? Няма как. Но за мен е удоволствие. Аз обичам да спортувам, обичам да поддържам. Вече така доста години натрупах и опит, който ми дава много така знания, които да няма излишни неща, които да правим и да просто да кипи безмислен труд. Всичко сме минимализирали и всичко е много прецизно и няма празни пространства. Нека да чуем и Терел все пак. Терел, до края на годината планираш ли? Да, може да правим. Ако ме питате за напълните за нас, просто не мога да кажа, когато се изясни, ще го говорим. За тази среща тук с студентите, какво си предвидил да им кажеш? Ами то главното е и те да питат и ние да се докоснем от тяхната енергия, нещо, което те мислят, че те срещнат нас, а кой не срещнат от тях. За мен това е също толкова важно да разберат тях, че спомни вълнува. Това е тяхната нагласа. Въпросът им, че отговоря, кое е нещо, което ме интересува така. Иначе за мотивацията и за тренинга и извънри на живота. Разбира се, това е една доста дълга тема, която има много аспекти и надяваме се само да заснеме нашето мнение. Благодаря. Хора, благодаря ви.